Кредисимо. 17 години пари на време. Шегувам се. Все пак, ако има звук. Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и искам да ви призная, че напоследък съм много щастлив човек. Сигурен съм, че се чудите защо ме е обзело такова искрено щастие в тази сложна политико-икономическа ситуация. Много просто. Защото непрекъснато различни хора ми повтарят, че ние сме 100 години назад от света. Ден не минава, в който да не го чуя това изречение. На опашка да се нареде в магазина, в парка да изляза на разходка, бензин да спра да си налея, все тая. Още на втората минута се появява някой и казва: брат, всичко обречено, ние сме 100 години назад от останалия свят. Стига бе, казвам аз. От целия останал свят. От целия, брат. И всички са единодушни, че са точно толкова. Не са 130 или 96, не. Точно 100 години. Въздъхват всички тежко, теглят по една псовня на общата ни тъжна действителност и се разотиват мрачни по домовете си. А аз се изпълвам щастие. Защото по проста сметка излиза, че сега сме 1924 година. И кажете, как да не му стане хубаво на човек, като си представи какво ни предстои. Тепърва такива разкошни неща ни чакат. Е, вярно е, трябва да минем през голямата депресия. Трябва да минем и през световна война. Но пък предстои кацането на Луната. Да, Берлинската стена ще се построи, но след това ще бъдем свидетели на падането й. Да, ще има атомни бомби, ще има кубински кризи, но пък ще чуем за първи път Елвис Пресли. Ще се появят Битлз, Ролинг Стоунс, толкова много жанрове в музиката. Ще се появи българският Елвис Пресли. Да, някой ще застреля Кенеди и Джон Ленън, но пък Селинджер ще напише Спасителят въща. А толкова велики филми смирено чакат да бъдат заснети, че чак слюнки ми потичат, като си помисли. Да, тепърва ни предстоят и национални катастрофи, 45 години комунизъм, после още 30 кусор години посткомунизъм или както модерно да се казва демокрация. Предстои ни масова приватизация, безкрайни опити за реформи, безпощадна алчност и корупция и още цели 100 години чакане на чудо. Но още 100 години ни очаква надежда, че все някой ще дойде. Няма как да не дойде. Ще се появи някой, който да ни освободи, да ни нахрани, да ни помири, да ни отвори очите или пък да ни ги затвори. Идва ли се? Няма как пак да не дойдат. Представете си още 100 години надежда. Надежда, че ще се оправим. Надежда, че ще видя поне веднъж в живота си трите тунела на магистрала Хемус да работят едновременно. Че ще станем Швейцария на Балканите и най-после ще заживеем достойно и по правилата. Като оня, останалия свят, дето все сме изостанали от него. Ето за това съм щастлив, приятели, защото още цели 100 години мога да мечтая. А както е казал великият поет, защо пък не? В мечтите няма цензура. На здраве! Day after day, alone on a hill, the man of the food.